Ако някакво отношение към българите имаше? Не знам, треньорите и масажистите така коментираха някакво случая, че има някакво тенденциозно отношение, аз мисля, че няма такова. Не мисля, че някой се занимава с нас да ни репресира с нещо. Няма такова нещо. Колко време ще това просто още се коментира, ето и моя личен треньор мога да ги каже повече подробности. Значи от национална отбор искат да се качвам на лагер на Белмикен или въобще на лагер, не знам къде ще бъде, на 6. Ето ти кажи. Господин Бойджиев, да кажете. Да, той е по въпроса. Не, ще седнем и ще се уточнят тези неща. Първо нека да видим лекара какво ще каже за лечението, защото ситуацията е такава, че до 2 години трябва да се направи операция, която обаче след това не знаем дали ще може да продължи, дали няма да му попречи да продължи да се буксира. Всъщност никой не дава гаранции, че след оперативната намеса ще може да играе бокс. Така че решихме сега да се правят такива манипулации с безкръвни, възможно най-така леки, за да се опушват дихателните пътища, за да може да се стигне до Олимпиадата и след това вече да се пристъпи към нещо по-сериозно като намеса. Не. Заболяването няма нищо общо с бокса. Просто тази хипертрофия на лигавица са съвсем други неща и от многото години, в които не съм се лекувал, не е обърнато внимание, никога не е обърнал внимание на това нещо. Кривата носна преграда и дори моето приятелка, която ме родил дете, направи снимка скоро и тя има крива носна преграда по родината. Не е някакво непознание от удари или от бокса. Не, що да съм дете, гледаш? Когато мога, аз се радвам, че мога да си гледам детето, когато съм свободен и когато тя не го е взела с нея по лагер. Ами, мислиш ли да тренираш като Не знам, каквото и да мисля, време ще покаже. Иначе с брат ми, докато комуникирахме, той беше в Германия по време на европейското и каза, че германците достатъчно се интересували от моите мачове. Даже каза, че са по-запознати от него с мачовете и каза, че постоянно са му чистители и са се радвали много на моите успехи. Иначе не знам, не мога да кажа твърдо кога и какво ще направя. Нищо не е изключено. Въпросът е да се оправя здравословно, където е стезан, ще дам всичко от себе си. Очаквам да мисли за развитието на бокса. Не. Нямам предпочитание, който иде, ще го посъветвам да се концентрира върху спортно-техническите въпроси. Да видят какво става с настанството на отбор, да влезат малко в залата, да видят какви условия, да се готвим. Те го знаят, да? Да обърнат малко внимание. Вид към мръсотия най-малко. Добре, други въпроси, ако имате. Как са обявените за въпроси? Световното първенство и още един турнир към края на годината, около декември месец в Истанбул, евентуално. Световното до 10. Но супер тежка и тежка на моята категория до 21 кг. Бройките са ограничени заради женския бокс на Олимпиадата, който ще бъде. Така че май няма да изнесе в моята категория. Значи аз доколкото знам така е в момента. Какво, ако настъпат някакви промени, те ще бъдат отразени на сайта на АИБА до 10-то место на световното първенство и само спечели ли е квалификационен турнир в неговата категория. Но в другите категории по двама, в тежка, супер тежка и в леките по един от турнира се класират. Това е поне за сега, което е като информация. Всъщност да има 16 човека в тези категории, другите ще бъдат по 24, за да се освободи място и за женския бокс. На предишната олимпиада бяха по 32. Не. Европейското въобще не влиза в тази сметка.
всеки отива да се бори за тези квоти. Там какво ще стане, никой не знае. Сигурно ще е по-трудно. Борбата ще е дълго ожесточена. Сега някакви отбора не бяха с първите си мусори. Примерно Русия, Италия. Няколко държави бяха. 4-5 държави, които въобще не бяха показали първите си мусори. Просто изпадат и ги съхраняват за световно. Какво видяхте конкуренция? Да? Колко се... В моята категория. Да. Ами, пак ще повторя, много ще е силна конкуренцията и не мога да направя никакви прогнози. Респектиран съм от конкуренцията и няма нищо друго ни остава, съм да се подготвя максимално добре. Да, това е целта. Само желанието за квотата и за това да стигна в Лондон. Не, това вече не е начин на живот. Няма къде да стигнем. Това е нашия живот. За добро ли, за лошо? Не знам, не чак до така степен съм се интересувал, но големите отбори си имат доктори. След като е пълен отбора, ние бяхме почти пълен. Наредно е да има доктор. Преди години винаги сме били с доктор. И това не виждам какво да го коментираме, така трябва да бъде. Няма проверки с това отношение. Какви проверки? Дали нямате доктор, как Еми да, то е до възможности на федерациите. Как си обясняваш, че е един стар от това сигурност на континента, след гиганта да си е бил това? Азербайджан въобще не е слаба буксова сила. Азербайджанците играха с 17-18 годишни момчета, които са нова смяна за тях. Имат си опитни състезатели, имат си ето и нови попълнения. Въобще няма какво да ги подценяват. Не виждам защо медиите така заредиха пространството с това, че моят противник на финала е слаб боксер по аргумента, че е млад. Изключително. Точно такива бяха коментарите, да? Точно такива. Аз това го усетих. Няма такова нещо. Изключително качествен и добър боксер. Не виждам, що има така да... Няма нужда така да се коментира това нещо. Той си е добър. Дали е на 19 или на 18. Не, какво се дали, сколко се пак, че те доскоро Украина беше така втората. Не съм бивши съветски си. Ади Италия там дигна по едно време, било от на качеството на Ради Бизнес. Ето Азербайджан направи сколко от четвърта, пета сила, каквото вече е втора. Имаха ли организация някаква друга, пари ли повече? Те ли? Да. А, ние няма представа точно кой ме е. За нас е ясно. Не. Не знам на какво се държи. Години наред имат много сериозно влияние в АИВА, председател на съдийската комисия Езер Абир. Прави се много силни турнири, се организира в Баку за купата на президента. Там се поорганизират турнири от Световната купа също. Те имат представителен отбор в световните боксови серии, които издържат. Там, където Далаклиев играе в щатите, те имат същия отбор в Баку. И явно хората насочват средства и пари, за да популяризират този спорт. И то е ясно, че в даден момент резултатите ще дойдат. След като са постъпили правилно на времето, са положили правилни основи, с изграждане на силни юношески отбори, защото сега правят в мъжки отбор добро класиран, те в последните първенства, в юношите също се представят много добре. Бяха домакини на световно първенство за юноши преди време. Логичното се случва, нали? В даден момент поставяш една база и от нея почваш да надграждаш, береш плодовете в етап мъже. Всъщност това, което при нас малко липсва, основното образование, средното образование, университета го приема, че е мъжкият бокс. Не може да влезе в университета без да е минал през основното и средното образование. Нали?
Там това си го имат. Направили си го така по реда. Пирамидата е изградена по правилния начин явно. Ето отговора на въпроса. На Ива. На Ива. Ива е световната федерация. Значи дирижиран жребий си има, по принцип. И то е по коефициента спрямо ранглистата, която взема, местото в ранглистата, което взема към момента. Резултатите, които постига тази година, му дават възможност да попадне сред поставените. Лошото е, че една голяма част от боксерите не играха на световни първенства и на европейското първенство и на такива турнири, където се печелят точки за ранглистата, играха в световните боксови серии. И някой от тях може да попадне в непоставените и пак да се окаже, че въпреки, че си поставен първа среща, да срещнеш достатъчно силен противник. Винаги може да са някакви съмнения. Ако искаме да търсиме съмнения в нещо, винаги можем да търсиме съмнения в нещо. Нали, по-важното е да не търсиме съмнения, а да мислиме как да продоляваме препятствията. Според мен това е по-правилният начин на мислене. Не може да обясним, защо Мазер е взел поста на академичен, вече нищо не знаем. Може да дадат 10 милиона за участие с едни други въпроси. Що да имат пари? Имат пари, да. Добре, приключваме. Много благодаря и на Тервел Пулев, и на господин Бояджиев. Пожелавам ви на първо място така обнадеждаващи медицински новини и до нови срещи. Благодаря ви. Благодаря.